Тъпо ми е за Берое. Тъпо ми е за Берое. Исках да кажем няколко думи, защото славен български клуб бива съсипван от безхаберници и анонимници и ситуацията в Стара Загора не изглежда никак надеждаващо. Берое е в много сериозна криза. Според мен и организационно, и чисто игрово. Отбора не е печелил, ако се концентрираме чисто спортно-технически върху нещата, отбора не е печелил от септември насам, половин година вече. Играта му общо взето по никакъв начин не впечатлява, въпреки треньорски смени и така нататък. А е много вероятно Зарали да се озоват във втора лига през следващия сезон. Все ясно е, че някой трябва да изпадне, ама Берое точно в годината, в която навършва 110 години от основаването си, би било много неприятно и много жалко. Клуб, който е с толкова славна история, чието цветове и емблема са защитавали хора като Стойчо Младенов, Евгений Янчовски, Петър Жеков, Петко Петков, Васил Драголов, много големи български футболисти, преминали, играли в Берое. Клуб, който през годините имал своите добри мигове и в европейски турнири. Отбори като Галатасарай, Фенербахче, Ювентус, Атлетик Билбао са прекланяли глава пред Берое Стара Загора. След поредната загуба, в случая с 0-3 от Славия, наистина нещата не изглеждат никак добре. Берое на предпоследно място. Дали собственика Банато по един или друг начин трябва да бъде премахнат от клуба, дали някак си трябва да се намеси общината, ако има възможността и желанието. Но всички тези чужденци, които идват незнайно откъде и незнайно какви, голяма част от които тотално неизвестни никому, абсолютно нулев шанс за изява за български момчета талантливи. Абсолютно безмислено е това, което се прави в Стара Загора в момента и е много жалко и е много тъжно. Така че силно се надявам, че ще се намери някакъв вариант. Дали чрез смяна на собствеността. То проблема не е треньора, да кажем. Не е Хосо Ориве проблема. Или преди него хората. Проблема идва отгоре. Дано да се намери някакъв вариант да се променят малко нещата, за да може Берое да си стъпи на краката и да бъде там, където заслужава да бъде, а не в дъното на класирането. Това беше БР On Air. Благодаря ви, че изгледахте тези няколко минути. До нови срещи и успех на Берое!